Венце Василев, след победата над Атланта, как се чувстваш? Доволен ли си? Ми, да, доволен съм. Мисля, че бяхме по-добри отбор на терена и така, особено второто по време се представихме доста добре, поне според моето мнение. Като че ли трудно влязахте в матча, на какво го даваш? Може би напрежение и времето? Да, може би напрежение и времето, но също така, все пак ние трети матч, знаете, подготовката беше доста къса и може би на това се дължи. Но радващото е, че второто по време успяхме да коригираме играта. Доста нови футболисти в отбора, ще успеете ли се да сработите, как виждаш нещата? Ще успеем, няма как. Трябва да се сработим и още следващия матч да играем по-добре и по-добре. В тази среща пази нападателя на Атланта, спредавате си го с Иво, той е бърз футболист, успяхте обаче и да го опазите и физически да издържите. Е, няма проблем, ние с Иво сме опитни футболисти, така че няма проблем. Как ще се настроите към втория матч? Ясно, че ще го вземете изцяло, няма да го подцените, но все пак е част от подготовката. Е, треньора ще каже как ще подходим към матча, но няма как да се отпуснем и трябва да си го вземем и да затворим двете срещи, да продължим и да играем следващия кръг с Бромди. Най-вероятно. Благодаря.